Сондирането и етапа на проучването е една много малка част от инвестиционния процес за добив и преработка на метали. Това е една необходима нормативна стъпка да се извърши такова проучване, за да може компанията, която се е заявила, да претендира след това за концесия по право. Т.е. да не се състезава на конкурсни начала с други фирми, които да разработват съответното находище. Риска да се получи замърсяване на подземни води е много голям. Притеснението ми е от това, че там, където има добив и проучване, неминуемо след това идва искането за концесия и започването на процедура по получаване на необходимите разрешителни. Те са естествено много обемни, обещават ни се реки от пари и никакво въздействие върху здравето и на хората, техния живот и биоразнообразието. Но това, което имаме като практика е още в първите години след разработването на находищата, мъртви реки до състояние, когато ги гледаш под микроскоп, все едно, че гледаш алкохол, т.е. няма живи клетки вътре в тази течност, която ни се представя като река, въздействие върху почвите, акумулация на тежките метали в почвите се разпространяват чрез праховите емисии и вятъра, въздействие върху въздушната среда, приземна, включително от взривни дейности, от транспорта, от насипването, управлението на минните отпадъци, които са другия елемент, най-опасен при една минодобивна дейност. Това, което остава след минната дейност, е всъщност най-опасното нещо. Това са минните отпадъци. Единствената полза от разработване, добив и преработка на полезни изкопаеми са парите.